Дами и господа, здравейте и добре дошли в тази игра на Тривиадор. Днес сме с Фризича и Никича. И сме на път да направим този скамас. Между другото, пред да започнем игра, имаме едно предложение към вас. Никич? Да, мисля, че най-добре, тъй като вече доста направихме игри на Конкурсадор, които са общи, е редно да ни продължите някакви конкретни теми. Малко да се специализираме в нашите познания. Дайте идеи в коментарите на клипчетата, които виждате сега. Какви теми искате да видите да се клашнем с нашите велики сиви клетки, като едни съобразни легионери, да видим какво ще излезе. Така че предлагайте, това ще е последната игра, може би с общи тематики. Давайте идеи какви теми ще са интересни и може да избирате по, може би, една тема на клип. И така ще изберем 3 или 4 от всеки един ваш коментар и ще ги комбинираме, нали така? Абсолютно. Оставете долу в описанието. В описанието. Не оставяйте нещо в описанието. Оставете долу в коментарите вашите предложения, какви теми да комбинираме. Примерно географии с история, спорт с математика. Да, мини обзор, аз предлагам така го направим. Примерно всеки един от вас казва любимата тема, която иска да види. Да речем, един иска история, друг иска спорт, трети иска география и ние казваме, тия три теми са най-често избирани, дай да ги комбинираме в един клип и всеки клип ще комбинираме по две или три теми. Абсолютно. Нека сега да започнем игра. Началото. Избиране на територия. Фризича отново е първи. Сега ще избере долен скамас такъв. Това е един същински скамас. Абсолютно. Аз предлагам да си изберем най-близката територия до него и да го скамазим. Аз влизам в морските територии. Аз съм при врачанците. И пустинец. Давай Фризани. Ай, езера. Аз ще взема Мадера. Аз в момента съм на най-скамазаното място, by the way. Но да пък го избрах. Тъстът ли? What? Никаква идея между другото. Ясно, нямам. Вау, нито един не позна. Тъстът на Моисей, аз не четах въпроса. Значи, много интересен въпрос. Много хубав, интересен, прекрасен. Образователен. Всички го знаем. Аха. Да. Пък зова му, как се казва. Това е хубаво цена, е подобни въпроси. Това? А, да. Ча, стой! Аз сериозно ли ме скликнах така жестоко? Аз мислих, че аз цъкнах 9 за секунда. Да, бе, човек, аз бях точно на границата между 9 и 5, защото се замислих нещо и щоинг. Тежко припресне деветката ми се струва. Няма време да мислям. Аз така в бръги викам 1, 2, 3, 4, 5 и за малко да цъкна 9 и мисля, че натиснах 9. Последната секунда мръднах. Скамас! Е руска планина. Е, мисля, че е Влахина. Тебете, бе. Завъртете думата шипка, много интересно какво ма се получи. Еп. Аз чувствам много искам азе в момента. Ай, кри евритим. И кри евритим. Еп. Мене ще направя така штоинг. А, защо не ти даде територия пак? На мен? Ти е дал ти. Чай, че тежка лаговица случва. О, пинчер! Пинчер, тежък пинчер! Делматинец, бе. Аз съм го виждал на точки. Значи съответно е делматинец. Би следвало да бъде делматинец. Що живее в Хърватия? Избираме територия, аз са отивам в... Не, Далмация. Ай... Руси, как ще вземиш Руси? Руси. Руси. И сега идвам да взема Руси от теб. Заповедай. Покамани. Покамани? Добре, тъкам. Чакай!
Леле, как завих, ужас. Нали? Много е гадно. О, човек, отвратително е. Така по средата на подумите вече. Отвратително е. Кое да взема? Айде това. Е, руси. Това е любим. Аз ти казах, че ще взема руси. Е, съм царово тога. Леле, не мога. Но аз чувствам скамазен като теб точно. Нали? Много е долно. Дивото прасе си е прасе. Горско прасе, бе. Не видях, че има триган. Рип. Кой отговор беше? Третия? Ами, втория мисля. Втория, да. Втория. Браво, стягам се. Толкова за нас. What? What? Само 3, да. Помня, беше малко, ама не чак толкова. Аре, рад съм, искам си го отпреди малко. Обсада за 3 дни, не знам. Следваше ми някак си много подвеждащо. Ой, ой, мама, тежки майко, мама. Тежко се изкамазих. Пиняците им. Аре. 13. Кукери! Кукери! Юзю! Някой друг да е. 18. Интересно. Интересно. Не го знах това. Да. It makes sense, ама не знам. Да. Те нали 30 пъти преминат от тежки лекарства към билки и обратното. Да, именно. Особено това няма нищо scientific в това да правиш топчета от захар. Торта спира от кести. Това е то. What? Четири цифра. Да. Да бе, аз докато ги преброя обаче, ми отне малко бе. О, Фризич, ти си един агресор ми се струва. Абсолютно. Беш тежко приплеснат моите муче. Кукери, за кукери се биете вие. Прекрасно. Лака, лака. Това е тоа. От колко... Абе, какви са тия въпроси, бе? Аз докато го преброя... Ти да го преброя. Пента 5 смисъл. Е, да, ама от свързани отсечки и то... What the fuck? Ням. Айде. Искаме зери, ооо, не. А, да. What? Тия въпроси днеска не ми харесват. Да. Даунсайд. О, литература. Само не е литература, човек. О, мен. Коя е тази дърна йотова? По-добре, че не знаеш. Ще бъдеш изкамазан от тука. О, паде види. Пъди я види. Смете, какви въпрос, човек са. О, да. Да. Еса. Едно капо. Колко е? От толкова трябва да е, бе? Да, само и 40. Трябва да търси някаква символика. Това е то. Аз беше и колкото дните на месеца. Штоинг. Добре, айде. Отново поемам ездата. Бум. Какво за тяло латински израз? О, това е Easy Skins. Ето, тук няма как да го сбъркат. What the fuck? Момчета. Латински мъч. Това е известно. Yep. Мисля, че е жаба.
И това е готин въпрос. Чакай, пише 2-2 аз. Ооо, сериозно. Фрич нещо тежко го ударя в носталгията. Да. Не, 2000-та ще я пиша, ама викам. Скамазерио, не искам с територията. Съплага. Искам. Това е черната рибарк. Мисля, че... Фортиц. Тухлен комен. Тухлен комен, че век. О, река Инт. Колко? Ти го закова. Фрич. Той го е виждал той. Не за дуби. Не между другото. Тежко... Имаше скамази. Аз съм най-добрия по география. Скамаз. Аз си връщам територията обаче. Ааа, тая територия. О, мисля, че е викинг. Тежко. Определено е гал между другото. О, 44-та. Штоинкс. Толко интересно. Yep. The hoes in laughing. Аре ще остава автоматично да избере, защото сме сравнително равни точки и нямам предпочитание кой да нападам. Да, между другото. Компютъра избира... Това е... Поред... Oh, what? Как ме нападна? Чай там? Как там, бе? Не прочетах целия въпрос. Ми, на въглерода естествено, лад. И аз не можах да поръчате въпроса. Мани. Много съм разсеян. По това време е на ден нощието. Йоп! О, това е... приятно. Гейз... Ооо! Е, това е много лесно. Майкъл Фелпс. What? Ха. Чик ветеран. Варази, я мама мия. Мисля, че беше на 17 като се бил. Или на 16 нещо такова. Е, не знам, ама на 20 години. Долар, тежки долари. Якудза. Да. Holy shit! Оли, а? О, Фридж, тук ти си затластял, трябва да те острижам в територията. Да, трябва да те острижам. Джустин. Дрейк. Дрейк е бат, определено. Ох. Това е най-си. Ще се върти? Да, тук е страда. 400 на урон. Тупци, тупци, тупци. Идея знам, когато искам нещо по-късно, само то е по-рано и обратното. Добре. Може си заплаха, ще да натисне от тази страна. Ууу, две поредни натискания. Гаспачо! Но не обичам гуакамоле. Гуакамоле. Гуакамоле с енчалада. Дафо енчаладас. Идея няма. Не. Какво? Що си написал 7, бе? 53. Нищо, печелиш. Ама няма значение, това е да. Срам. Срам и позор. Там точно 5 ред. Ле. Днеска 30 скамозина. Скамаз. Офрич иска мъст. О! Милионер в евро! Да имам въпросите. Четре. Браво, Елфризана. How do you... печели, нали знаеш? Боля? Как изобрази печели? Така е. Ме...
Wizard, Хари. Яра Wizard, айде. Херкулес, тежко. Със сигурност не е Триангул. Абсолютно. Трябва въпрос, хаштаг. Е, това е. Е, това, който го познаеш, се фърля. Ако някой от вас го познава, ще си стрия клипа. Майко ми. Па къде я фръкна? Ще я фръкна, ако някой от вас беше познал. Не, аз ще познавам, ми трябва 5 минути. Да, да. От това Easy Skins. Вау! Месей се между другото, между двете. Даже ми ще беше около Пловдив. А, между другото, кой завърши последно? Би трябва да е по Черноморието. Ел Фризани. О, what? Това ли беше последния въпрос, сериозно? Йоп. Чувствам се свръх скамазен. Не, аз ти казах. Значи... Ех, съм сейп. Браво, Фризич. Good one. Аре, времето... О, сега ако ме нападнеш и познай въпроса... Давай, дал... царството! Не, не, нека да е интересно. Принципно бих... Стратегически трябва да атакувам Файса, ма... Защо не ме атакува? Може да си взема още 100 точки. What? Айде, давай, зеленото на ленулата. Тежки, тежки вързи. Айде. Последен решаваш въпрос, дами и господа. Слагайте се за лозите. Летище в София, ма кой терминал? Първи. Не, летище в София. Е, той започват с първи терминал, е. Оттам. Yes! Nice one. Е, на германците го правят, затова там ние мъгла постоянно. Фризич ще направи това, ще се прецака сам и си отне победата. Ама не, аз. Не, не, много достойно. Нали трябва да се постъпи? Изи скамас. Браво, много достойно постъпи Фризич. Поздравления, просто нямаш как не се възползвам. Да, да, е, то пък беше ясно е, Файс, че ще и последен тече. Аха, ясно. Ако погледнем ето тук в дясно, може да видим игрите, които съм бил първи, нали, не че нещо. Реванша ще реши това следващия път. Да, наистина, ще видим и следващия път, къде завърши последен. Ако ще кажеш пак, ама... Припръснете лайк бутоните и ще сме отново в следващия епизод. Давайте теми в коментарите и се абонирайте с канала на Файс. Да. Чао! Канал на Фризи, че е припън. Чао, чао!